Връщаме се в студиото. Тук е политологът Антон Тодоров, човек, който обича да се рови в документите, и сега има някакви доказателства, че у нас има специална съпротива, имало е през годините, десетилетия назад, да се търси нефт и газ, революцията нефт и газ, както я нарече Теменужка Петкова, да не се състои през всичките тези десетилетия. Какво ви наведе на тази мисъл, господин Тодоров? Колкото и да е малко времето, искам да направя няколко методологически уточнения в началото. Това, което показвам в момента, са документи с ясен произход от поверителния архив на Държавната планова комисия. Това е по времето на комунизма. Говорите на комунизма, тези документи са една част от тях от средата на 60-те години, има от 70-те, има от 80-те години. Тези документи бяха всъщност причината в някаква степен да се запознае с премиера. И в контекста на разговора успях след това, като си говорихме, че предстоят такива проучвания, аз пък да докажа, че подобни неща са били открити и преди време, преди 50 години, само че тогава България беше лишена от суверенитет, тя беше част от съветския блок и другарите комуняги в Москва лишиха България от това да има собствен добив на нефт и газ. И понеже времето намалява като шагренова кожа, аз искам веднага да премина към документите. За какво става дума? Ето, тази камера може би ще покажа. Колегите да кажат, да. Защото... Да, бе, те ще я търсят. Това е доклад на СИФ от неговата комисия по нефт и газ. Това е от 64-та година. Виждате грифа горе в дясно. Съвършено секретно. Доклада е на руски език. Да го покажем ясно, защото и сега в Блиц ще появи новина и трябва да е ясно. Вижда се. Окей. Така, в този доклад това е оценка на прогнозните запаси на нефта и газа в европейските страни от СИФ и в западните области на Украинска ССР. Вижте какви данни има накрая. Той е огромен, стотици страници, но аз съм взел избрани неща. Извлекаемите запаси на нефт, това говорим към 64-та година, са 130 милиона тона. 130 милиона тона. При онези технологии 64-та година, а природния газ е над 132 милиарда кубически метра. Това са гигантски обеми, които при онези технологии преди 50 години са били кой засечени. Кой ги е проучвал? Имате ли представа? Съветски, как се разбрали? Съветски специалисти, съветски специалисти ето, са засекли такива тонове да, нефти газ. От 50-те години, веднага след 40-те, след падането на България под болшевишко робство, края на 40-те години съветите буквално завземат урановите рудници в България и постепенно започват да извличат олово, цинк. По същия начин проучват нефт и газ. Ето това е доклад за оценка на прогнозните запаси от нефт и газ на територията на Народна република България, който пак е на руски. И? Който дава същите данни. Същите, да. Да. Ето, веднага ще ги прочета, защото те наистина са изключително интересни. Плътността на запасите, извлекаеми на нефт и газ, към 1 януари 64-та година България, запасите от нефт са 137 милиона тона. Природния газ е 134 милиарда кубически метра. Mm-hmm. Ето документа. Пак казвам, документи от поверителния архив на някогашната Държавна планова комисия, така, които са разповерени. Така, искам да кажа нещо, което според мен проистича от тези документи. А това е по-важното, защото все пак документи, цифри... Защо на България не е позволено от съветите от Москва да си развие собствените източници на нефт и газ. Спомнете си за коя година казах. 1964 година. Какво се случва тогава? Е, отде да знам. Хрушчов е свален и идва 25-годишния период на другаря Брежнев, тъй наречения застоен период. Съветите тогава затегнаха примката около държавите от Варшавския договор. 4 години по-късно в Прага нахлуха съветски танкове, български танкове също. На съветите им беше нужно да имат инструмент, по който да контролират тъй наречените сателитни държави. В същата година, или една година преди това, 63-та година, е открит нефтохимическия комбинат в Бургас. На тези, които и днес продължават да говорят, че нефтохимическия комбинат преработвал само съветски нефт, аз ще им покажа един документ за перспективни доставки на нефт от Алжир. От 64-та година е този документ, ето къде е. Така и какво се е случило? Първо доказваме, че нефтохимическия комбинат не преработва само съветски нефт. Нали чудесно. Така? Така. Какво следва обаче там? Искам само да го прочета и пак ще го покажа. В сравнение с международната цена на нефта от 18 долара на тон до Бургас, съветския нефт от 23,6 долара на тон
И вносните енергийни въглища от Съветския съюз на цена 22,96 долара за приведен към нефта тон, алжирския нефт е по-ефтин и материалната изгода от вноса е изгодна. А внесен ли у нас алжирски нефт? Естествено. Сега ще ви оставя и справка през годините какви количества нефт са внасени от Ирак, от Иран, Алжир, Тунис, така. Израел, Саудитска Арабия, от 12 страни поне. Ето го да се види ясно. Така. Какво казваме с това нещо? Схванахте ли новината? Айде я кажете. Съветския нефт е бил по-скъп от тоя на международния пазар. 64-та година поверителен архив на Нефтохим. Така. 20 години по-късно. Четем изказване на Кирил Петков, председател на Стопанско обединение Химическа промишленост, на заседание на Валутната комисия. Това е 86-та година, 23 юли, 10 часа. Какво казва другаря Кирил Петков? Това е поверителен архив на Валутната комисия към Политбюро. Другаря Петков казва: за съжаление, ние не можахме да се възползваме от незапомнено ниските цени на суровините за горивата, нефтохимическите продукти и торовете, тъй като, както е известно, 90% от нефта и 100% от природния газ внасяме по твърди дългосрочни цени от Съветския съюз. Тук умните и паметливи българчета, втори, по собствените им твърдения по-интелигентно след израелтяните, трябва веднага сега да се зададат въпрос. Как сме реекспортирали, според брадатите лъжи на съветниците на Тодор Живков, за милиарди долари сме печелили от реекспорт на съветски нефт, ако нефта е бил по-скъп от този на международния пазар? Ето го документа, дайте го и аз ще ви го оставя. Като дойде Костадин Чакъров следващия път, му предайте искрено и лично поздравление. Така, значи вашия извод е, че ние не просто сега, а и по време на режима, комунистическия режим, ние сме купували на твърди цени от Съветския съюз. По-високи от международните. По-високи от международните. И каква е връзката сега с революцията с нефт и газ на финала, да кажем? Революцията е много проста. Политиката на всички правителства, с изключение на това, което управлява в момента, в областта на националната сигурност и на енергетиката, беше доскоро следната. Изключвам правителството на Борисов, който прави геополитическа революция в момента. Напомняше политиката на тези правителства на източна миниатюра. Няколко неясни штриха и празно пространство между тях. Между другото, когато бях на представянето преди няколко дни в Бургас на Нобел Глоб Трокър, този кораб, ми хрумна следното нещо, което си реших, че ще кажа, където и да имам възможност. Ето при вас имам възможност за пръв път. Това, което се случва, ми напомня на това, което е ставало в древната гръцка или римска театрална сцена. Знаете понятието Deus Ex Machina. Да, Бог от машината. Когато има неразрешима ситуация, на сцената отгоре е спускана фигурата на Бог, който е решавал казуса. Не казвам, че Борисов е Бог, опазил ме Бог от това. Не правете това никога. Исках да кажа нещо друго. Че решението на този международен консорциум на Тотал, на Репсол и на ОМВ е Deus Ex Machina в българската национална политика. Помнете ми думата. Тези хора ще похарчат 1 милион лева, по-скоро евра, за да направят две пробивания в зоната на 123 км от Варна. И наистина само недобронамерени, неинформирани хора могат да твърдят, че това няма никакво значение. Тъкмо обратното. Току-що доказахме, че такива запаси са били открити още по времето на комунизма преди 50 години и че на България е било забранено да ги разработва, за да купуваме по-скъпия съветски нефт.